Иди, Дара. Какво ще права? Ще ви удрам с чука след малко в Куис играта, ако не играете спортменски и хубаво. Само след малко една Куис игра много-много интересна, в която и вие ще се включите. Знам, че много ви харесва, когато правим такива игри. Много интересни въпроси сме избрали. Изискват логика, мислене. Нещо, което на повечето от вас... Да. Все още е чуждо. Защо гледаш от мъжете? Еми, към мъжете така случайно е било. Е, така две двойки се били замислили, докато си правят една снимка. Искам да видите сега какво съм ви подготвил друго смешно. Малко да разведрим обстановката и вижте кой идва при тях. Здравей, иска целувка и той! Добре, те пък вместо да се възползват толкова хубаво. Но виж сега обаче едната девойка тръгва да тича и виж какво, не се хваща къде е целунало животинчето и гледай къде се хваща долу. Опа! Това е женски инстинкт, да. Винаги хващат първо полата. Много симпатично. Много е готино. Наистина. Виждаш ли? Анди? Толкова блага физиономия има това животно. Само е белуга. Само я погледи. Виждаш ли, че не само хората започват да искат да се инфлуенсъри в социалните мрежи? Ето го. Ама хората има жаба инфлуенсър с 10... Да, наистина. Типа ще ми скъсна сърце. Чакаме ли да се превърне в принц или не? Ами, доста е симпатична. Да, чака целувката на белуга. Няма кой да целувам, защо не е известна жаба. Жабата, целуната от белуга и станала крава. Я, жаба, много хубаво. Инфлуенсър, колко последователи има? Знаеш ли? Повече от нас, Гала. Ами, десетина хиляди, но има и по-известни от нея. Не, повече от нас. От мене е повече. Жабата е по-известна от Георги. Ето я. Ето я жабата и инфлуенсър. Ето я, да. Интересно ми е какви продукти рекламира. Ами, можем да си вземем една жаба за домашен любимец в студиото. Не, както казва живот. Жабата е мрачно живот. Това е кучето ми. Имаме костенурка. Толкова ни е на късмет. Имаме кон. Но можем да имаме и жив домашен любимец. Само да не е жаба, моля те. Жаби изми да не е. Николче, да, обърни се към Гала. Не, не ме давайте мен, дайте Николчето. Дайте Николчето. И цункай, цун. Може да поискаме белуга домашен любимец. Виж какво хубаво голямо. Представяш си там да ни плува една белуга, колко красива. Само един бърз любопитен факт за делфините искам да кажа, който е напълно сериозен. Делфините са единствените бозайници, освен хората, които се наслаждават на половия акт. Искам само да кажа, винаги съм се чудил как учените са стигнали до това заключение. Само казвам, не знам как се доказва. Само да кажа, че са с по-голям мозък от хората делфини. Не, само с цел създаване на поколение, а за да го правиш без цел създаване и не винаги да се за удоволствие. Той за богомолката се говори, че не се изпитва наслаждение от половия акт. Много неща се говорят. Хора, какво е вярно. Но не и мъже. Не и мъже. За съжаление, не всички животинки на планетата имат късмета на тази сладка жабка. Сега ще стане малко по-сериозни, защото се оказва ставаме сериозни. Сериозен Жоро, какво ти става днес? Сериозен, не знам. На най-големия кретен в компанията сте дали най-сериозните новини, да каже. Но се оказва, че 68% от гръбначните животни през последните 50 години са изчезнали вследствие на човешката дейност. И това провокира един клип на стената в Инстаграм на Леонардо Ди Каприо, който провежда поредната си битка с президента на Бразилия. Знаете, в Бразилия бушуват пожари още от 2019. Не са спрели и то с уникална скорост. Всеки ден в Бразилия се губи територия, колкото тази на Манхатън. Всеки ден. Изчезват изключително много животни, редки животни. И Леонардо всъщност казва, че това е проблем, който не засяга само Бразилия, както твърди въпросният президент. Това си е нашата гора и ще я горим и ще я правим каквото си искаме. Ами не, Амазония все пак са белите дробове на планетата. И ето в това видео виждате как той олицетворява всъщност, че нашия живот също гори. А ти знаеш ли, че една крава замърсява толкова много, толкова вредни газове изпуска, че е почти равносилна на 100 коли. Като пръцка? Така че не знам точно на кое да обърнеш внимание повече. Без съмнение, човешката намеса върху природата е ужасна и това с пожарите е крайно неприятно, но все пак да се върнем и в България, защото в момента и в България бушуват доста много пожари, които освен от намесата на човека върху природата се дължи и на абсолютна небрежност, хвърляне на цигари, на фасове, просто изгоряха много-много декари. В Австралия, защото българина за България не се вълнува толкова, имам чувството. Но когато станаха пожарите в Австралия, от тук правихме кампании, събирахме пари и така резултат
приятност? Има ли някаква? Ние се сменяхме във Фейсбук. Да. И... как има ли спряха? Да. Там се случва да. Всяка година, разбира се. Да. Процес беше много сериозен. В момента и в Сан-Франциско има много... Да. Обаче пък, виж, сега аз пък искам пак малко да разведря обстановката. В Сан-Франциско пожарите, какви хубави прахови частици се дигат и какво хубаво става небето. Едно оранжево, красиво. Много инстаграмско, и се опитва, да, много инстаграмско. И се опитвам да ги сравня с нашите прахови частици, които обикновено есен зима излизат. И все нашите много приличат на китайски. Пак дефектни някакви. Сиво, мрачно... Много ми харесват праховите частици на това. Някои частици по заведенията хич не има сиво. Въобще не има сиво. Той каза и черти дори. Еми без да искам. А другото обаче, пък, което искам пак да разведря малко обстановката, да препоръчам на Леонардо Ди Каприо един друг начин на протест, който пък вчера в Лондон, той също е срещу глобалното затопляне, понеже цялата седмица така леко сме я подкарали с голи протести. Вижте какво се случва в Англия. Срещу британския парламент, ето ги девойките, 30 момиченца, завързани с велосипедни вериги за оградите, си протестират, написали са си на гърдите какво искат да се случи. Ако може Леонардо Ди Каприо да предприеме по-крути мерки. Защо ние не разбираме този протест? Ти не го ли разбираш? Не го разбирам. Не се вижда хубаво. Има, да. Еми, щото сме сутрешно предаване сега, Юли. Абе, и във вечерните новини да беше, пак така щях да не го разбираме. Абе, не знам, явно голите протести са на мода. Се разпространяват в цял свят. Да. Сега, извън шегата, доста сериозна тема е глобалното затопляне. Смятам, че и дори тия модерни болести, където напоследък ни завладяват, не са случайни. Те по някакъв начин глобалното затопляне влияе на цялото това нещо. Знак от съдбата. Аз пък не мога да изчакам като че ли края на това предаване, за да почне този квиз. И затова от сега.